Бог скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Прост и тук при мен е... Много хора са тук при мен, искам да ви кажа, че нашия CS клан не се разпада. Да, и също така ние се сдобрихме и имаме два нови члена. Един е Дредкил. Кажи здравей. Много се ръжди в данкса, той вече отишъл от Радък, че още си сел 8000 клипа. Да, той трябва да качи 8000 клипа. Аз съм тук и в момента качвам клип, затова малко ми е забавен гласа и сигурно насичвам в момента. Да, но нищо, да, ако имаш 10 секунди, ако качиш 8000 клипа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, изгоня си, край, край, изгоня си, Нурто Хината, той трябва да качи цели 10 000 клипа, за да може да остане в отбора за 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, успя, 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 браво! Нурто Хината остава в отбора и това е всичко от нас, дами и господа. Наш CS клан не се разпада и аз трябва, че още 1 милиард клипа за...